Sebastian Dorsey. Musica, Didier Julien. Regisseur, Jean-César Suchorski, Prince Argay. Нью Йорк, 2075 година. Черната кралица, жестока вещица с 1000 сили, владее света на бъдещето. С магия отнема младостта и красотата на девойките и остава безсмъртна. Като омагьосва, младата Ейнджел предизвиква гнева на годеника и принц Аргай. Светкавица го праща от средните векове в Нью Йорк повече от 1000 години по-късно. Той намира убежище при детектива Оскар Лайтбул, помощника му Барнаби и секретарката му госпожица Мулн. Те се съгласяват да му помогнат. Принц Аргай, това е една удивителна история. С помощта на машината на Хъксли, те намират странна пророческа книга, написана в средните векове, и я записват в компютъра си. Всеки стих посочва една съставка за създаването на антидота, който ще събуди Ейнджел и ще развали магията на Злата кралица. Кралицата усеща опасността и използва книгата да следи нашите герои и да им пречи да създадат антидота, който ще я унищожи. Сега нашите приятели притежават всички 13 съставки за създаването на еликсира. Аргай и Барнаби успяват да се измъкнат на време от гората с ценната кандилница. Черната кралица праща армията си след тях. Оскар и госпожица му нямат новини от Барнаби и принца и решават да отидат да ги намерят, но кралицата и Гекко са на една крачка пред тях. Глава 23. Феята Мелузин. Ще ми се да направим нещо, много се тревожа. Трябва веднага да отидем при тях. Странно, никой не ми отговаря. Има някой, чух дишане. Тази работа не ми харесва. Нещо се е случило с тях, трябва да идем да им помогнем. Но как ще стигнем до тях? Железните войници претърсват всички къщи, навън цари паника. Нямаме избор, трябва да тръгваме. Не искам да ви намеря тук. Може би има решение. Как върви претърсването на Париж? Минаваме през всяка къща, ваше величество. Добре. Или Оскар Лайтбулб е още в града, при което ще го открием, или идва насам и ще го хванем, щом пристигне. Гекко, нека всички самолети и войници се скрият, не бива да заподозрат нищо. Ще дам заповеди, ваше величество. А принц Аргай? Роботите претърсват гората, ваше величество. Мразя да чакам. Трябва да намерим начин да избягаме от гората. Роботи, никога не се уморяват, а аз съм капнал. Докато сме живи, има надежда. Да вървим. По заповед на кралицата, отвори вратата. Добре, добре, идвам. Ще претърсим хана. Търсете, що ми искате, но няма да намерите нищо. Най-обикновен хан. Трябва да докарам вино. Може ли да използвам каруцата отвън на улицата? Млъкни! За подозрените не се виждат. Имате разрешение да излезете. Добре, благодаря, господа, на те пак. Спре колата. Кажи, какво караш? Само празни бурета. Отивам да ги напълня с вино. Ще претърсим каруцата. Слез долу. Да, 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 добре.
Всички са празни! Качвай се! Можеш да продължиш! Тук сме в безопасност. Добре ли сте? Чувствам се като прибита. Аз също, но важното е, че планът не успя. Не бих го направил отново. Слава богу, че роботите са глупави. Какво ще правим сега? Вече е по-безопасно и ще пътуваме малко по-комфортно. Това е добра новина. Ето така. Готова съм. Скъпа Муни, мисля, че имаме различна представа за по-комфортно. Трябва да пътуваме в това нещо. Това е лукс в сравнение с това, което преживяхме. Помощ! Бойните самолети на кралицата. Това изобщо не ми харесва. Енджио, излез от там, чака ни дълъг път. Какво ще правим сега? Първо трябва да си върнем машината на времето. Патрул, вика щаба, открихме машината на времето. Повтарям, открихме машината на времето. Ваше Величество, съобщиха ни, че машината е открита в гората. Машината на времето е вече наша. Чули, Гекко? Да, отлична новина, Ваше Величество. Онези глупаци ще останат в средните векове завинаги. Никога няма да се върнат в бъдещето. Беше претърсен целият Париж, Ваше Величество. Няма и следа. Успели се да избягат и скоро ще бъда тук. Часът на отмъщението настъпи, Гекко. Ще изчезне завинаги машината. Бъдещето ще остане спомен за дружината. Светлина опаднала светлина, какво се вижда. Това ли е последният стих, Ваше Величество? Предсказващият съдбата монах е бил много умен. Той е виждал бъдещето. Без скъпата им машина на времето, бъдещето ще им остане спомен. Пристигнахме твърде късно. Ужасно! Никога няма да се върнем у дома. Признавам, това усложнява нещата. Енджел и елементите са в средните векове. Не всичко е загубено. Да, но ще бъде много скучно да останем завинаги в средните векове. Единият вариант е да умрем тук и... Не разбирам. Ние сме смъртни само в собствената си епоха. Това е единственият начин да се върнем в бъдещето. Нали, не мислиш да... Не, не съвсем. Не си падам по това решение. Пък и ако се върнем в бъдещето, не можем да се върнем тук без машината. Трябва да намерим принц Арга и Барнаби. Да вървим. Няма време за губене. По-бързо, Барнаби, по-бързо! Не мога, изтощен съм. Не се предавай сега. Продължавай! Повече не мога, трябва да спра. Добре, Барнаби, ще направим почивка. Не казах нищо. Чули това? Идва оттам. Какво става? Ако не искате да се опечете като пилета, не стойте там. Каргал! Духът на гората, на всички гори. Радвам се да ви видя, но побързайте. Чухте ме, приятели, побързайте. Какво става, Каргал? Навсякъде бушува голям пожар. Кралицата унищожава гората, за да ви открие. Трябва да тръгвате. Хайде, Барнаби. Следвайте ме.
Барнаби! Побързай! Бягай! Бързо, бързо! Хайде, побързайте! Тук пътищата ни се разделят. Продължавайте без страх. Това е съдбата ви. Да вървим. Бързо! Само това ни трябваше. Помощ! Пуснете ме от тук! Хвана го! Примката се затяга, Гекко, усещам го. Враговете ни най-после ще умрат. Още не сме намерили бегалците, ваше величество. Ще ги смачкам с голи ръце, ще им извадя очите. Сега ги открийте. Моля ви, свалете ме долу. Може ли да не викаш толкова? Ако не спре, заради него ще ни забележат. Съмнявам се, при тези чудеса в небето никой няма да смее да влезе в гората. Какъв късмет да се натъкнем на каруцата му. Да видим какво има в тези бурета. Господа, на ваше място бих си вдигнал ръцете. Да го ударя ли? Има нещо в ръката си. Какво е? Сега ще ви покажа. Мене, ако питате, това е магия. Тихо! С това оръжие мога да победя враговете си от разстояние. Нарича се пистолет. Наистина. Удобно нещо, нали? Мисля, че ви казах да си вдигнете ръцете. Но, аз ви познавам. Вижте, това е госпожица Мун. Познаваш ли тези хора? Разбира се. Когато дойдохме в Париж да търсим пророческата книга, принц Аргай спаси отец Грегори от екзекуция. И? Тези мъже му помогнаха. Нищо, работа беше ни приятно. Отец Грегори! Тези бурята има доста народ. Принц Аргай е в хана на слепеца и е в голяма опасност. Определено. Навсякъде има железни войници. Има едно грозно човече с дървен крак. Гекко! Мътните ме взели, щом Гекко е там. Значи кралицата също. Лещица в черно. Нещо такова. Там е. Видяхте ли я? Честно казано, специалността ни е да обираме пътниците, докато спят. И ханът е идеално място. Ние сме партньори с слепия ханджия. Даваме му половината плячка. Но с нощи покрай суматохата не можахме да работим. Видяхте ли принц Аргай? Не. Не. Сигурно са затворници на черната кралица. Възможно е, макар че може и да са избягали. Чакай ме, Аргай! Побързай, Барнаби. Тези стълби изглеждат безкрайни. Това място е невероятно. Корените на дърветата са оформили огромна галерия. За какво са тези свещи? Добре дошли в омагьосаното дърво, принц Аргай. Приближайте се, не се страхувайте. Кои сте вие? Господа, пред вас е феята Мелузиен. Фея? Чакам ви от дълго време. Силите на злото набират мощ. Черната кралица принуждава добрите феи да се крият в паралелни светове. Дойдохме да я победим. Да, знаем го. Пророчеството те води, смели рицарю, и те не си сам. Винаги сме били на твоя страна, но само ти можеш да победиш силите на тъмнината. Кралицата превърна гората в ад. Тя хвърля цялата си сила в битката. Няма значение. Нека се надигне буря. Нека светкавици поразят металните войници.
Нека отгоре се излее потоп. Сега вървете. Бягайте през гората, приятели. Аз ще ви водя. Но... Трябва да побързате. Приятелите ви са в опасност. Оскар, Муни? Кралицата ги чака. Капанът е заложен. Побързайте. Аргай! Какво правиш? Нищо, Барнаби. Да вървим. Не разбирам. В средните векове има големи загадки. Феите са една от тях. Да намерим Оскар и Муни. Ваше Величество, войниците в гората не отговарят. Какво каза? Попаднали са на жестока буря. Електричеството от светкавиците праща машините обратно в бъдещето. Това е работа на висши сили. А останалата ми армия? Войниците в Париж са там, но в гората няма никакви. А машината на времето? Насигурно в кораба, господарю. Хайде, Геко, бурята не влияе нито на мен, нито на конете ми. Тази буря се появи доста внезапно. Дъждът е непоносим. За щастие у нас са конете на кръците. Аргай, средните векове са странна епоха. Да, феи се крият в дърветата. Луда работа! Ди! Този път няма да избягат, Геко! Ди! Нищо не се вижда! Слушай! Какво чуваш? Коне! И се приближават. Явно в средните векове имате и силен слух. Аз не чувам нищо. Виждам. Къде? Черната кралица. Чакай ме тук, Барнаби. Аргай, това са те. Аргай, какво правиш? Чакай ме. Дръжте се здраво! О, не! Шефе, добре ли си? Така мисля. Какво стана? Черната кралица ни настигаше. Само така можехме да избегнем. Нещо счупено. Муни е в безсъзнание. Не, това е ужасно. Дай да я видя. Муни. Муни. Едва тиша. Да видя, да видя. Боя се, че е сериозно. Аз съм виновен. Защо не ги открихте? Гората е огромна, ваше величество! Армията е готова за евакуация. Отлично! Наредете им да напуснат града.
Какво ще правим, ваше величество? Ще се върнем на кораба. Само пророческата книга може да ни каже къде са враговете ни. Тежи цял тон. Тръгвайте, хайде! Успяхме! Елате! Върни се да вземеш, госпожица Мулун. Добре, шефе. Принц Аргай. Какво има, Оскар? Ти взе последния елемент, нали? Кандилницата на Нотър-Дам. Отец Грегори я беше скрил в стаята си в Хана. Постъпил е умно. Определено е ценен съюзник. Къде е сега? Пътищата ни се разделиха в гората. Сигурно пътува към Тирлок. Ето ни нас. Горката му ни. В средните векове има ли лекари? Чуй това, Геко! До спящите води се крие дамата в бяло. Само тя знае пътя до дома на магиосника. Спящите води? Блатата на Локуите са там. Да изпратим ли армията, ваше величество? Това няма да впечатли бялата дама. Значи отиваме сами. При нашите спомени, Геко! При нашите спомени! Блатата Локо и далеч ли са от тук? Ще пристигнем на зазоряване. Коя е тази бяла дама? Според легендата, тя е смесица от аромата на гората и въздишката на водата. И човешкия дъх. И ти ли знаеш легендата? Чувал съм я. И какво се получава накрая? Предполага се, че е нещо като дух. Феи, духове, магиосници, в средните векове определено са странни. Без машината на времето може би ще останем тук доста време. С Богом, принц Аргай. Любовта с цялата си дълбочина и ширина е единственото оръжие срещу смъртта. Един ден, дете на луната, любовта ще те отбива. Да избегнат жестоките капани на черната кралица. Ще успеят ли да създадат антидоти да развалят магията на младата Енджел и така да унищожат черната кралица? Аргай знае, че оцеляването на света зависи от силата на любовта му. Не пропускайте следващото вълнуващо приключение на Аргай през времето и пространството в Бялата дама. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Йоана Йорданова. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Здравко Димитров, Анатолий Божинов, Николай Пърлев. Тон режисьор Виктор Стоянов. Режисьор на дублажа Петър Върбанов.